Окей. Нека да почваме с Инферно, братле. Така. Хайде, бе, дарарини. Коста хора. Днес чекаме в Counter-Strike Global Offensive. Се надявам да победим. Защото ако не победим, много тъпо, брат. Това е хубавото, че напуска терористи, брат. Защото после малко ще ги пръска. Това наши ако го правят. Оу, бро. Оу. Взимаме го. Пак. Оу, братле. Презарежда мойка. Браво, Оу. Викат ми каската, брат. Много гладим точно. Така, хора, сега плана е. Взимам броня и ги заобикарам от тук. Ето тук. Това е плана. От тук така минавам. Този нашия Hello man, what the fuck is going on? Добре, този не говори. Oh shit, бро! Тази флашка направо ми влезна през газа. Добре, гледаме нашия. Той не знае къде се намира стопата. Добре, знае. Няма да говоря глупости, защото днеска нищо не предсказвам. В принцип го предсказвам, браво. Тук ще е тук. Там ще е, брат, какво правиш? Тя ще е там. Ето брат. Спомни мен. Браво, Найс, бро. Ще да го поздравим все пак. Сега ще вземем бомба и това. Let's go. Нека го последваме този път. Оу, shit, той не знае. Мога да му остава на едно, ама го разцепих. Какво прави до мен? Къде е този педърс? Браво. Няма нищо. Bro, can you drop me AK, please? Thank you, man. Оле. Това се предава, брат. Оле. Взех си АВП-то, сега ще се постарая да не мърдат тези от леговището на дракона. Чик. Къде е това? О, shit, мен. Оле. Много слаб. Добре, повече няма да игра с АВП, съжалявам. Не искам повече с АВП да игра.
Знаете ли сега какво се прави, когато съотборника има АВП? Купувате си димка, флашка и граната, за да може да го задушите с димката и да го ударите точно с гранатата право в мацуната. Нашия е много слаб с паркура. Не знам това момче има проблем нещо. Ще го сега прави. Пърли флашки. Оле, май. Не, брат! Това хапна гранатата. Не, бе, брат! Много тъп съм. Трябва да си направя плана на севера. Добре, значи сега какво правим? Вземем ми даже две флашки, защото едната за заблуда, втората за удар. О, шит. Бах ти цигани на гейго. It's kitchen. No there, bro. In the room, yes, there. Забравих как се казва апартамент, какво виж. Оле, мале, брат. Това умира. Какво правиш, брат? No. Oh, shit, man. Това на разкърт с това АВП, брат. Сега с какво да играя, не знам. Ще игра помпариум. Така ги правя. Цък. Не бе, банька модел. Let's go on three men. 1, 2, 3. Тук наразпукаха яко. Няма проблем. Всичко е изчислено до секундата. Сега ние им даваме тези рундове, за да може все пак няма някакво равенство. Разбирате? Така сме се разбрали. И сега включвам променията. Извинявам се за което. Това беше просто фейк. Добре бе, брат, как нацъкне двамата едновременно, бе? Това е някакъв факир майна. Добре, сега някъде да мъртва тази кам. Гледайте се какво ги прави. О, легни, брат. Легни, бро. Каква глава ти спласках? Гледайте го то. Съм го дупчил така. Така. Сега вземем моето любимо оръжие плюс... така. Даже една флашка ще взема всеки случай. Там е този гъс. Къде се крие? Не знам какво ще прави. Как се казва, маняк? Какво се крие това, брат? Какво се крие тука, бе? Така се крие, брат. Да се криеш, братле, няма спасение, мафак. Сега знаете ли какво правя? Така ще ги смо... те пък какво правя? То май ще пуска хака, хора. Сега ще го забързвам видеото малко. Цък, обработка.
И така хора, връщаме се обратно. Тук се разбрахме малко какво ще правим. Къде си то? Ако ми фърля флашки, пъти шматка. Дали не го разкърчих с тази граната? Ей, как го чакалкам? То ми пише ха-ха. Какво се смееш, бе? Този купрен. Найс, бро, найс. I don't know, but the pump is very hard to use. То ми пише cheaters. Много лесно. Това ми пише, че съм читър. Какъв комплимент. Дай вино, брат. На то беше пуснал хак. Видяхте ли го, хора? Няма нищо. Аре хора, чуваме се, лек ден.